Ah, que o Brasil. Благословен Бог наш, сега ни ни присно и во веки веков. Амин. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените, нека сега усърдно да прибегнем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние, като от дълбочините на душите си извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни твоите раби, защото тебе за едничка надежда имаме. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш и на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Да внимаваме. Да внимаваме. Мир на всички вас. И духови твоему. Ще се чете и Светото Евангелие според Светия Апостол и Евангелист Иоанн Богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! В онова време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който провлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Смир на Господа да се помолим, Господи, помилуй! За да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Святия Дух на Господа да се помолим, Господи, помилуй! За да и се изпрати благодата на благословлението, избавлението Йорданово на Господа да се помолим, Господи, помилуй! За да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената троица на Господа да се помолим, Господи, помилуй! Като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, предблагословена, славна владичица наша Богородица и всякога Дева Мария, нека сами себе си, едни други и целият наш живот на Христа Бога да даде. Тебе, Господи! Защото на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, подобава всяка слава, чест и поклонение сега, всякога и във вечни векове. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Човеколюбиви и всеподателю, творче и създателю на всичко, Господи Иисусе Христе Боже наш, Ти си казал с Твоите пречисти уста: без мене не можете да вършите нищо. Като приемем прочее с вяра от душа и сърце това, което си казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие.
Ти си всемогъщ, правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, Всеблагий Господи, благослови доброто намерение на всички тези, които участват в строежа на този свят храм, посветен на името на свети патриарх Евтимий, и всички тези ученици, хора, деца, благотворители, които участват в дарението за изграждането му, и им помогни в предстоящите им трудове. Прати им ангел-пазител, който да възпира и отблъска всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай им мъдрост, сръчност и умение да лесно и успешно да вършат своята работа и да я доведат до добър край. Защото Ти си нашият осветител и помощник, и Тебе прославяме с Твоят безначален Отец и с пресветия благия и животворящ Твой дух, сега и винаги, вовеки веков. Амин. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, насопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, насопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Молитва ми, Свети Отец наш, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Брати и сестри, днес много хубав празник, не само за църквата, ами и за целия български народ. Както всички знаете, днес отбелязваме Лазаров ден. Утре ни предстои един голям църковен празник, наречен Цветница. За всички нас е особена радост, особено за хората в Люлин, които се събираме тук и наблюдаваме как този храм расте пред очите ни. Най-голямата радост обаче за нас е това, което виждаме отстрани на платната, които са наредени и обиколени целия храм. Този храм го строят децата на Люлин. Не за първи път се събираме ние тук заедно. Няма да бъде и за последен. Децата на Люлин са истинските строители на този храм. Радвам се искрено за това нещо и съм сигурен, че това нещо ще продължи така. Божието благословение и Неговата велика милост да бъдат с всички вас. Честит и благословен празник! Амин!